Както се казва, старата любов ражда не хваща. Трябваше да измия. И у меня началника, като ми вика, ще миеш, вика в хам. А, викам в хам, къде ще е другата? Къде ще е другата? Къде ще е това миене в хам? Единствено в Ланфер. И той ми праща съобщението. Ланфер. Викам, маха. Ей, дай. Сега ще е газ към Гютерсло. 5 без 15 вече стана. Тъкмо. Оха. Швабата как не мога се ориентира. А, не, той ще закачва нещо. Защо съм го? Аз включил на семи, това не мога да разбера, майка му стара. Пречат ми ръцете обаче. Явно съм натиснал един път повече, отколкото е необходимо. И той е спрел на хубаво място, де? О, ще го спре тук в дясно, ама. Не е важно. А тая навигация като цяло не ми трябва. Аре, май изключи се пъти. Не ще тя се изключи. Дет се казва пътя, го знам. Изус. Какво падна? Там някаква водичка се изтупа, ама не е важно. Е, бре. Живот ли е да го опише човек? Колко пъти съм го карал това нещо, колко пъти съм минал. Той за една година колко пъти да е го? Всяка седмица. По два пъти. Не е много. Общо взето, това беше. Хамово и Ланферово. А сега следва... Чува се как да му кажа на Гютерслово, но ще му измисля на него име. Да го поблагодаря малко. Гютерслово малко не става, ама... Не е важно. Важното, че някъде около 6 часа ще приключа програмата, както казват някои части на България. И оттам насетне започва... Нека палата да започне сега, ще кажа тогава. Няма нищо интересно на там за снимане. Аз съм го снимал. Силно се съмнявам, че ще има нещо, което да е от интерес за широката интернет аудитория. Пълно с турци в хам, нагли, като всички останали балканци, те са и анадолци, тъй че нещо интересно, дето се казва. Това не означава, разбира се, че не мога да дигна телефона. Его те в тука в сладки приказки станаха 3 минути. Напълно достатъчно за да покажа, че старата любов ражда не хваща, макар и по принуда.